Здравейте! Както бях обещала, днес ще поговорим за някои несъзнателни процеси, които можете да направите в дадена степен съзнателни. Както знаете, една много по-голяма част в нас е несъзнаваното. Ще обърна вниманието ви към тези два процеса – проактивна идентификация и пренос. Проактивната идентификация е психичен процес, свързан с защитните механизми. Състои се в несъзнателния опит на един човек да повлияе на друг по такъв начин, че този друг да се държи в съответствие с несъзнателната фантазия на първия човек. За първи път проактивната идентификация е описана от Мелани Клайн, която е психоаналитик от школата на Фройд. След това обаче тя създава една цяла нова линия. Ще ви дам един пример. На майката, например, изпира кърмата и започва да храни бебето си с биберон, с адаптирано мляко и вече не го поставя на гърдата си. Бебето обаче не разбира защо не му дават гърдата и познатото му мляко, което то със сигурност предпочита. Така бебето може да започне да реагира с неприязън към биберона, а и към майка си и може да плаче. Тогава майката също започва да се чувства зле, може да си помисли, че не се справя достатъчно добре като майка и дори да започне да изпитва вина. В същото време детето вярва, че майка му е лоша, защото не му дава това, което той иска. Така детето проектира свои чувства в майка си, а тя несъзнателно отговаря с нейни чувства на тях. Това е проактивната идентификация. Като всеки защитен механизъм, тя се използва от хората в различни ситуации. И като я ползва, човек не се ограничава да предполага наличието в друг човек на онези елементи от психичния живот, които всъщност се намират в него самия, както и при проекцията. Но също така се опитва да получи потвърждение, че неговите фантазии съответстват на реалността. Тази цел се постига чрез несъзнателни реакции, несъзнателно поведение, което провокира обратна реакция в съответствие с очакванията на първия човек. Например, човек може да се държи досадно, за да провокира очаквана агресия. Тъй като подобно поведение се извършва несъзнателно, човекът осъзнава само обратната връзка, това, което идва от другия, и по този начин получава потвърждение на своите детски фантазии. В този случай ще се формира затворен, слят комплекс. Човек едновременно проектира собствените си процеси, фантазми и състояния върху друг и ги интроектира, като поддържа съпричастност към това, което е проектирал. Въобще, нашите детски преживявания, независимо дали субективно са били възприети като травмиращи или не, определят реакциите ни към другите несъзнателно в коя да е възраст. Проекции също правим несъзнателно, когато приписваме нещо на друг човек. Мисли, чувства, вярвания, желания, възгледи за света и така нататък. Правим това искрено, без сянка от съмнение. И колкото повече проектираме, толкова по-разочаровани можем да останем, когато срещаме различията на другия от фантазния образ, който искаме да видим. За някои такива срещи, в кавички, водят до прекъсване на отношенията. Какво е пренос? Като цяло този процес е подобен на проекцията по това, че в друг човек, например партньор, ние несъзнателно виждаме нещо различно от него самия. Не виждаме напълно реалният човек. Кой виждаме тогава? Ще го пиша с една фраза. Майка ни не е някъде другаде, тя е завинаги в главата ни. Това означава, че винаги носим интроектиран образ. Обикновено образите на нашите родители със себе си, в главата си. В несъзнаваното, разбира се. Освен това, ако и мама и татко са присъствали в живота ви в детството, тогава ще имате поне 3 вътрешни образа, сляти, майка, татко и някаква сборна версия с кодово име вътрешен родител. Дори когато те не са в живота ви или са починали, отношенията с тях продължават несъзнателно. Към това се добавят и реакции към другите хора на база на преживяното с родителите ни.
Трансфер е, когато извадим същия вътрешен образ на мама, или частичен образ, или частичен на татко от себе си и като един карнавален костюм го обличаме на някой друг. Например, на интимния партньор, на колега, на шеф или на приятел. Тоест, вместо истински човек, който често е категорично различен от майка ни или баща ни, започваме да виждаме един от родителите си. Но ние не го осъзнаваме това. Как това се превръща в конкретни действия? Просто е, в лицето на нашия партньор, например, да кажем, а може и да някой друг, няма значение, ние продължаваме същия диалог с майка си или с татко си. Ние се занимаваме с мама или татко в лицето на партньора, на шефа или на колегата. Например, доказваме нещо на майка си или на татко си в лицето на нашия партньор, колега, шеф. Изразяваме нещо и очакваме нещо. В същото време си мислим, че очакваме нещо от реалния партньор, колега или шеф, а реално го очакваме от мама или татко. И сега ще дам примери. Да кажем, че като дете майката на едно момиче я е карало да прави почистване в неделя. И след почистването на момичето, майката минава през къщата, за да провери качеството на почистването. Момичето пораснало и се омъжило. И какво става? Днес тя мрази чистенето и неделята, но продължава да прави генерално почистване в неделя. И сега тя си обяснява, че прави това, за да направи мъжа си щастлив. В същото време мъжите изобщо не се нуждаят от тези почиствания, особено пък в неделя. Изобщо не го интересува дали къщата е малко по-прашна или малко по-неподредена. Да речем, той предпочита да правят нещо вълнуващо заедно в неделя. Нещо, което е по-важно за него или за тях двамата. Но нашето момиче продължава да се насилва с прословутото чистене, искрено вярвайки, че съпругът ѝ има нужда от това. Интересното е, че дори за думите на партньора ѝ, че не му трябват тези почиствания в неделя, тя остава глуха за тях. Сериозно, тя просто не ги чува, защото несъзнаваното не ги пуска да влязат там. Защо така? Защото по тази тема тя пренася образа на майка си върху съпруга си. В тази тема нашето момиче или вече жена има връзка не с истинския си партньор, а с майка си. Друг пример. Да кажем, че в детството един баща грубо се е подигравал и критикувал своя син, ако не знае или не разбира нещо веднага. Момчето порасва, но страхът от критика остава. Момчето се жени и сега, в моменти, когато се сблъска със своята така наречена глупост, така както е наричал баща му, когато той не разбира нещо веднага или не знае нещо, той започва да се ядосва и да обвинява жена си за нейната глупост. Защо? Защото несъзнателно пренася образа на баща си върху жена си. И съответно очаква поведението на татко от нея, т.е. присмех, критика, обезценяване. В същото време съпругата може да има съвсем различно отношение към грешките или некомпетентността или неразбирането. Например, просто подхожда с разбиране. Или изобщо не му придава някакво значение. И дори може да не разбере, че съпругът не разбира нещо си там. С други думи, тя може да гледа на това, както си поиска, включително коренно противоположно на начина, по който бащата на нашето момче го е гледало. Но нашият герой несъзнателно вижда баща си в нея, защото тя е вече значим друг. И в такива моменти той е във връзка не с съпругата си, а със собствения си баща в нейно лице. И нашето момче е оплашено. И тогава той използва това, което се нарича най-добрата защита – атаката. Той проявява агресия към жена си, всъщност както разбирате към баща си. Тоест сега, в отношенията си с съпругата си, нашият герой преиграва отново или играе по различен начин това, което някога е играл или не е успял да отиграе в отношенията с баща си. Той защитава себе си. Могат да се дадат много такива примери, но мисля, че вече разбирате какво е пренос. Освен това, ако наблюдавате себе си и, например, партньора си, ще откриете такива преноси във връзката си и с други хора, които са значими за вас. За тази цел трябва да сте способни на саморефлексия.
Това е метод, който аз много използвам в програмите си, защото е изключително ценен и полезен. Например, в програмата за трите вътрешни аспекта: вътрешен родител, вътрешен възрастен и вътрешно дете. Незрелите личности нямат особено развита тази способност, но тя се развива и по този начин ставаме съзнателни същества, а не действаме на автоматик от несъзнаваното. И за да обобщя, преносът е, когато в лицето на вашия партньор или друг значим човек, колега, шеф, приятел, имате работа с истинските си родители, правите или казвате това, което сте искали да направите или да кажете във връзка с тях, но не сте могли. Защитавате себе си, изисквате или мълчаливо чакате някоя от вашите нужди да бъде удовлетворена. Или отстоявате нещо, изразявате нещо. Общо взето, преигравате наново нещо в отношенията си с мама и татко и завършвате недовършени диалози. Или може да сте се чувствали отхвърлени от майка си и сега пренасяте възможността за повторно отхвърляне от някого. И се появяват различни емоции и чувства у вас. Има обаче няколко но. Първо, вашият партньор, примерно, ако говорим за партньор, не осъзнава, че сега сте ядосани не на него, а в негово лице на баща си или на майка си. Така че той приема гнева ви лично. И най-малкото той е объркан. Защо изведнъж постъпвате така? Или казвате еди какво си? Най-много може да бъде обиден, или наранен, или оплашен и така нататък. Или объркан. Добре ли е това за отношенията ви, да кажем, с партньора ви? Мисля, че отговорът е очевиден. И второ, не е добре и за вас. Ето какво е. Вие, например, и майка ви се карате, но всъщност партньорът е пред вас. Дисонанс, който психиката ви не може да понесе. Тя му се съпротивлява. И дори вашият партньор да ви даде реакцията, от която някога сте се нуждали от родителите си, например да не осъжда грешките ви, е възможно да изпитвате гняв към него. Защо? Защото имате нужда от тази реакция по отношение на родителите си, а не по отношение на партньора си. Това означава, че когато сте в пренос, независимо какво прави вашият партньор, вашата нужда няма да бъде задоволена. Защото мама, татко трябва да я задоволи. Следователно ще се почувствате така, сякаш сте искали да ядете, но вместо това сте се напили с вода. Стомахът ви изглежда пълен, но няма удовлетворение. Процесът трансфер може да бъде конструктивен в един случай – в психотерапията, защото терапевтите са специално обучени как да работят с трансфери. Те дори ги провокират у клиентите, именно за да помогнат за завършване на всички недовършени диалози, в кавички, с родителите в безопасна среда. Между другото, ние пренасяме образа на родителите не само на интимни партньори, но както казах и на приятели, колеги, шефове, съседи и дори на случайни хора, а понякога и на психотерапевта си. Фройд е открил преноса, когато една пациентка се влюбила и вкопчила в него и той спрял да работи с нея по етични съображения. После обаче той си дал сметка, че тя преповтаря развитието на взаимоотношенията си с нейната майка. И преносът след това се оказва закономерно явление и затова той трябва да се анализира и преработва, а не да се прекъсва работата. Защото фигурата на психолога може да стане значима за клиента и той може да започне да прави преноси към него. Затова се продължава работата, защото може да се отработи. Например, клиентката с мъж-терапевт се влюбва в него. Това е пренос, защото той обръща внимание, внимателен е към нея, изслушва я, искрено се опитва да я разбере и да помогне. За да не се влюбва във всеки, който обърне внимание, трябва да се работи, за да не преживява повече страдания във връзките. Това е един пример. Преносът трябва да се търси, да се работи с него внимателно, да бъде преработен съзнателно и така човекът да регулира по по-сполучлив начин отношенията си с другите. Има позитивен и негативен пренос.
Например, позитивен е когато пренасяте обич, нежност, топлота, одобрение, желание за близост. И обратно, ако пренасяте враждебност, ревност, гняв, омраза, завист, това е негативен пренос. Полезно е тези преноси да станат съзнателни. Възможно ли е сами да направите нещо по въпроса? Нещо е възможно. Например, можете да проследите преносите си към вашия партньор или към ваш колега или към ваш шеф и можете да започнете тук с претенциите, които предявявате към него или към нея, особено с повтарящи се претенции или неудовлетворителни моменти и негативни емоции. Запомнете ги, направете списък и се запитайте: всичко тук ли е адресирано до моя партньор, шеф или колега? Всичко тук наистина ли го засяга? Това осъзнаване само по себе си ще бъде вероятно достатъчно, за да спрете да вредите на взаимоотношенията си с хората с несъзнателни преноси. Това и много повече можем да правим в индивидуалните сесии. Като смисълът е да излезем в някаква степен от несъзнаваното, което ни движи като роботи, и да станем по-съзнателни поне за себе си. Така ще живеем много по-хармонично, както със себе си, така и с другите. А и не забравяйте, че когато някой прави пренос към вас, вие можете на свой ред да се въвлечете в него и да отвърнете с контрапренос, т.е. да се въвлечете в неговите преноси. Затова аз ви пожелавам да бъдете съзнателни. Виждам, че има 14 човека, които гледат. Юлиана, здравейте, здравейте. Не виждам въпроси. Добре, ако имате въпроси, можете да пишете направо в групата. Това е за днес. Пожелавам ви прекрасен скороколеден уикенд.